Тък му хора почваме епизода и си намерих нещата от миналия път, където съм умрял. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на уж Minecraft Speedrun. Като на 60 секунди се превръщаме в случайно създание от Minecraft, като до сега срещахме и такива, които не бяхме виждали до сега и дори не знаехме, че съществуват. Преди да започнем, разбира се, ако искате още епизоди на тази поредица, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в Озон.бг. И да не забравяйте, че тази вечер съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. А сега, бай монстре, ти си наред! Кво? Чедам! Кво? 7 бе! А, 7, аз си мисля, че казваш чака или не знам аз какво. Така, 7, това е... Оф, паяк. Добре. Помните какво стана предният път? Радвам се, че успях да си открия нещата. И... Сега, ще отида, разбира се, за диамантите. Като преди това обаче трябва да си направя крафтинг тейбъл. Ти знаеш аз за какво ще отидам, за да си взема яденето, така че минали са 15 секунди, сметни си ги сам, кога ще остана точно 45, следващия номер е 44. Не мога да смятам, аз ще играя с пайка, така че няма да правя нищо. Не ми се прави, не. Какво? Не ми се опитва да се прави, защото да я знам много бързо. Издрапира го, нали? Така. Аз така ли, че няма да направя нищо, просто да си... Направя айран кирките, ще го изчакаме. Окей, ще смяна. Монстъра, сам ли си говори? На тебе говоря, смяна бе, та пак. Слушам. Ало. Слушаш ли или не слушаш? Казах 44, като си тръгвах. Ама то си заби микрофона. 44. 43, Вода. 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 Не. Вода, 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 вода. Мале, почти умрях! Що бе? Така, че си взема яденето. Блок, блок, блок. Така, ям. Ой, чай, водата, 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 въздух. Пастърва, яде, пържори. Страхотно. Йонга, това пастърва. Също се това. Така, сега, да си направя хляб. Гледай колко много хляб сега. Въй, човек! Ух! Така. Желязо? Вода! Не! Неро се сезам! Не! Не! Не, ти от една защо трябваше да мреш между другото. Знам! Аз съм... Извинявай, но... Минаха едни 10 секунди от... Говоря 42 следващо. Аз съм 42! 44 си. 42 следващо. 42 следващо. Така, значи ето това. Заяц. Колко пъти бях заек до сега? Много. Три пъти. Във всеки епизод бях по един път заек. Така. Обаче пак съм на две сърца. Това не ми харесва. Да си направя айран цирка. Ще се постарая този път, като вреш пещата, пак да си ендам в дракон. Не. Няма да ми ги наглася, шейд гад. Не съм ги нагласил. Ще ми ги каже така. Знаеш какво? Чай да събера малко повече... дърво и да си направя айран неща, че да не се връщам по 100 пъти за такива работи. Че миналия път, заради това, че нямам инструменти, много тежко го загазих. Леле, какъв прекрасен сочен задник. Така. Чувам скелетън, това не ми харесва. Това изобщо не ми харесва. Чувам как дивче. Една брадва. И сега да си нафармя малко дърво, за да имам за напред. Чакай малко, че камерата на зайка е ужасна. Опала. Последна first person. По-лесно е, не виждам нищо иначе. Говоряки за first person смяна. На? 65. Оле-ле, 65. Така, ох, добре, малко повече кръв. Кръв, да, супер. Кое е това? Енда, такъв скелетън. От уния гадните напомпани. Добре, координати. Минус 900 и... също точно и тук! Точно и тук надолу бяха диамантите. Слизам да копая. О, не с тази кирка. Всъщност защо пък не имам две? Моля те, мани ги те с координати, брат. Махам ги, шефе. Забравих да си направя торчове. Са. Има един проблем. Да не падна в лавата. Знаеш, кое е най-якото? Сега ти се падна у ня гигант. Стига с тия гиганти. Е малко. Докъде стигнах, бе?
Време за смяна. Да. 17. Добре. 14, 15, 16, 17. Ендермен съм. Уу. Добре, че си изкупа място да... За малко Ендер Драгън. Той беше 16-я номер. Не. Смяната. И тя е? На 53. А-ау. I'm so dead. Аз съм много мъртъв. Съм много мъртъв. Съм много мъртъв. Няма да го успеем все. Не! Не! Плава, не мога ли да плувам? Вода! Плавата. Най-добре плавата. Да ти изгорят и нещата. Ще се самоубия. Не знам къде има вода. Ето. Няма да стигнеш, май. Ще стигна, ще стигна, ще стигна. Няма да стигнеш. Мамка му! Дали ще умреш още един път преди да ти свърши времето? Няма, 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 няма. Не мога да скоча, мале. Добре. Жив съм. Там, смяна. На 14. Ох, зомби. Добре. Как го търкна толкова бързо, бе? Ти да не си ги не изостил вече. Горе, долу. Така. Отивам да си търся нещата. Минус 906. Това на къде е, бе? А, ето на там. Хора, намерих си пак това. В момента съм някакво гадно зомби. Просто доста време изгубих и затова кътнах всичко до тук. Дупката ми беше ето тук. Трябва да си направя нови инструменти набързо. Добре, че не взеха всичкото желязо, защото сега това ще ми отпадне. Мяна 22. Оле-ле. 21, 22. Зомби. Не! Сайд, искам, не мога да влязам. О, бе, човек! Бати, чуфлека съм. Нищо. Нека си направя... Аха, ще направя. Аз в момента кирка не мога да направя. Аз не мога да оцеля крафтинг тейбъла. 68. Те се размениха напълно. Така. Са си малко зомби. Да! Направихме бартер. Опа. Правим си бързо кирката. Друго няма да ми трябва. И започвам да копая. Отстрани на това. И да се надявам, че най-накрая ще успея да открия тези диаманти. И са Ендар Драко. О, не! Стига! Твърде много ще стане. Чакай да бъде как толкова бързо. Охо, това ще е интересно. Смяна на 32. 35, 34, 30, 32. Оцелот. Добре. Ето го! Оп. Така. Злато. Къде са диамантите? Чакай, ще взема златото. Ай, тук трябваше да има диаманти. Май са на другата страна. Чакай. Ти си убери златото по аглите, така. Аз тази мина не си я спомням обаче. Това ще ми трябва за златни ябълки. Въпреки, че и без златни ябълки мога да го убия, но за всеки случай нека имам нещо за регенерация. Ето тук умря ти. Аз не съм умрял тук. А, не, аз мисля, ето тук май си като последния път искам. Беше до лава, но беше до по-голямо място и си мисля, че в тази стая имаше диаманти. Чакай. Защо не тренеш на другата посока просто? Това злато за какво ти е? Казах ти, за златни ябълки евентуално. Изпусна едно. Тебе не. Отгоре. Ау! Имаш набито око. И освен това има смяна на 57. Ще се самоубия! Включи нещата и се самоуби наистина. Брат! Не, до лава, ето тук в центъра ги изплюй и стигни после. Джава, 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 джава. Трябваше да има dead counter. Нали? Щях да съм умрял, ще имам 20 пъти. И трябва да си направя, знаеш какво? Престиж. Убивам този. И си правя кофа с вода. Това трябва да го направя отдавна. Как ще го убиеш, това ще ланшотне, бе, брат. Няма, сега ще се превърна в нещо нацепено. Да, бе, сега ще се падне зай отново. Да. Виж па рибка си смърдева. Айде бе, няма ли да изсече това смяна време? Смяна на 8. 8. Е, виж, вече усещаш кога ти дойде време. Кокошка. Да, с кокошка ще го скъсаш. Сигурен съм, да. Поне да можех да снасям яйца. Ако не е друго. Та му се не види. Защо?
Нещата ми ще се деспаунат. Човек, ще откача. Знаеш кога ще го спидранна? На куково лято. Правя това. Правя си един дървен меч и отивам да го... каменен меч и отивам да го дървам. Така. Съставам го. Готови ли сте? Защо направих кирка? Мърках. Добре. Едно в едно. Съсипах горкото село. Ало е веричка, малко да пине. Стига си ме носила бе вода. Уби ли го? Е, сега го почвам. Направо ще го разцепа. Така, първо ми кажи смяна. На 12. 14. Със сигурност си като делфин ще го убия. Плок, плок. Как, какви звуци издаваха делфините? Не мога. Искаш ли с делфина да се пробвам? Някакво такова. Не, много малко. Така си. Да, толкова дава. Смяна, Васе, смяна, 28. 28... Е, са ти брах лайката! Чакай! Направих ти, бе. Това е 21, бе! Грешка! Лама съм! Сега трябва да оставиш да се регенерира малко. Ще го плювна! Аре, бе! Бе, ти верно обиждаш. Плюй! Не го оцелих! Аре, оцели го, бе, брат! Васе, тази поредица ще я превърти много скоро. Не мога да изляза! Даже не прави на някакво цес. Това вече е трети епизод. И до никъде не е стигнал. Ще ти шимам и голема, брат! Плюни го още малко, докато може. Знаеш, шимам с яйца. Чакай. Лама, стреля горем с яйца. Гай сам. Плюс. Ай, сега ще го убия. Не може го люцкаш повече, защото сменеш. Така, давай. 11. Ай, сега ще гърма и ще го убия. Изи. Аре, бе. Бум. Пак ти здравия, бате. Аре, бе. Бе. Умря. Готово. Мога да си направя точно кофа. Когато убиеш живо създание, за да си направиш кофа. Еми... За жалост, живота изисква трудни решения. Като това да си направиш кофа от Iron Golem. Yes! Вече няма да умирам. Добре, отивам да си взема старите неща. И за пореден път се връщаме до тази база, този път като нещо друго. Ще успея ли да направя онова нещо и да оцелея с падане с кофа или ще фъкъпна? Смяна на 7. Спамех го! Не ми се смей! 7. Пая! За... не знам кой път. Сега вече обаче няма как да сляза с вода. Защото... О, кон как ги ръфа? Този план, така. Този кон как ги ръфа не знам. Обаче... Магаре, де. Смяна. Аз... О, на колко? 57. Олеле, ти му откана. Чай си дочупа само това. Добре. Стридера. Отново. Василе. 71 са! Аля, аз съм готово 72. Добре. Няма значение. Че да тепа мулата да ти каца на монитора. Какво? Е, сега. Какво ти е кацнало на монитора? Монстър е, какъв беше този диалект? Алекс, какво каза той? Ох, за 10-ти път се връщам. Така и не си намерих диамантите. Абе, това създание... Дебел, не мога да влезе в дупката. Брат, виж! Не мога да вля... Расти! Отново пада. Ще се самоубия. Давай. Имам една идея, защо ли стоиш леглото там, за да се спаунваш там? Алекс, ти си гениален! Пътувам отново! Га, след гениалната идея на Алекс. Ето ме та, панда как казва на Дюнер. Тук. Брат, махни, щото ми се реве. Носа си даже и вратата. Сега ще си бе. Ще си сложа пред леглото врата. То си импатяка, бе.
Не знам. Надявам се с него да имам късмет. Поне да взема диаманти. Този епизод ще бъде посветен на тези диаманти, които са долу. И ако не успея да ги взема, не знам. Буквално, целият епизод, епизод до сега, вече 26 минути, от които 26 минути, не знам колко ще кача, се опитвам да взема диамантите. И не се получава. И тука няма да умра този път, нали? Сме едно сърце. Не, нямам кофа. Бързо, кофата с вода ми е долу. Пай, Сашко. Едно. Две. Три. Смяна на 62. А, аз съм 62. А, пардон, 68. Зомби. Що го ръбе, що го ръбе? Изкопай се дупка, стрени да не бие слънцето. Чакай. Падай във водата. Нямаш ядене обаче. Аз съм ти сложил водата, защо съм умрял преди? Защото си идиот. Как става това? Оле, здравейте, другари. Добре, че не ме биете. Дали? Сега като станеш на някакво човече. Смени се кама. Стой. За да се вижда поиграе. Така, къде умрях? Деспаунали ми се! Златото! Честито. Брат! Горкия горе му умря за нищо. Можеш да си направиш кирка от него поне. Добре, поне диамантите не са изчезнали. Някъде тук са. Трябва да ги намеря. Ама храната ми е изчезнала. Значи, кой ще ти се падне със едно? Вода... Здравей, братко мой. Къде са диамантите? На какво ще каже здравей? На номер 33. О, не. О, да. 33. Пандите сме защитени! Пандите сме защитени! О, къси! Не мога да изляза! Отивам да бия ендермани. Зарязвам всичко. Отивам да ръфам ендермани. Аз отказвам. Отивам да ям бамбук също. Отивам да си намеря бамбук и шамбук. Това май няма бамбук. Так, права си легла, ще превъртя играта с убиването на легла. Убиването на легла. Мократа тате в Майнкрафт е да намериш легло. Така. Не мога. Това... А виждам, че не можеш. Днес прекарава. Мууу! Ти си, че не си Майнкрафтър. О, му бе, брат. Не си кравам, панда си. Вина крава мучи тук. И желязото си загубих, батко! Смяна вас е на 38. 38, така... Е, виж, някакво нацепено войно. Да, онова мутирлото прасе, бате. Така. Е, да ти се беше паднал като беше долу. Нали? Уви. Се смяна на 12. Това май за трети път ти се пада днес. Ма не помня какво е. Вода! Ето защо се седи. Сузи си леглото, бързо си умреш. Чакай. Вода. Имам надежда. Не леглото, бе! Не ми дава! Спаун! Къде си? Ще взям кокошка! Де, ой, няде кокошка. Брата ми след напомнит! И гони кокошка. Не, взявам ще. Шаши, направя бебе и ще го взям и него. Добре, не направих бебе. Ще взям. Не мислиш, че ако бориш мъртво нещо... Е, това ще го. Е, тия ще ги взям. Изядам ги. Аз съм... Делфините не ядат така, ще го по принцип на се ратикаре. Аз съм... Такъв... Делфин убиец. Косатка. Да. Косатка, само дете цветовете не ти отидат. Какво? Ай, спред, сменяй, не отивай, върни се във водата. Сменя на 25. Ми ти ми викаш 3.25, 21... Смяна на 25, да. Конче, бе! Водно конче. Забрех ви се отзествам. Спомни си Ендерман. Просто, вместо го търсиш. Ще го търся. Добре, бе, то няма нито Ендермени. Това какво е, бе? Запричам ми на кошер. Ще убиеш Ендермен, ето го въпрос. Паек ме гони! Аз съм... Как ще убиеш Ендермен без никакви неща? Аз съм листна въшка, не ме закачай! Бонска въшка. Гледаме паяк! Ще ме застрелят! Браконьери! Браконьери! Батко! Ай, вихър умря. И май трябва да го направиш компилация на умирания този епизод. Отивам да ям бамбук.
Тръстика. Шруфа. Скон. Оля, който яде бамбук. Добре, вихаре сменя и на 64. Уидър! Не мога браво да взетя. Така. Ето сега мога да намериш Ендърмен или го пътваш. Ендърмен! Гледайте, оглеждайте се бързо! Бързо! Баби, ти се оглеждат, аз отивам да пикая. Прасета. Алекс, кажи му след 45 секунди да се смени. Не, пикай си, пикай си. На 15. Пикай си, намерих си селото. Ай, той умира. Той умира, виждам го. Карви! Стреляй! Защо не мога да... И стреля твърде късно. Стой бе! Защо се мъс... Защо се мести? Така. Хайде бе! Хайде бе, стреляй! Пропуснах. Ще слазам да го бия с ръце. Шивам го! Оцелих го! Ядоса се! Фокус на ме! Умря! Ендър перла! Първата ми ендър перличка! Така, супер! Абе, ти колко време ще си Уидърмен, бе, наумник? Казах се малко да го смените на 15. Не, на 15, какво правиш? Така. Ти си дал 30 секунди отгоре. Водно! Имам ендър перла! Не, не искам много раз ендър перла! Вода! Вода! Не! Не! Имаш много точки, а какво е това, бе? Уния гардианите! Седи, има крипър! Не си да го виждаме, бе, човек. Чакай, има крипър! Ма ти няма, какво ще заровиш с това голямото нещо? Ти ме умен ли си? И това смятам да направя. Тъпи си. Мяна на 47. Като? Чакай да изям тази кошка. Ей, тук мърче вихър. Да! Вихър отпреди малко. Мяна на номер 30. 14, 28, 29, 30. О, муленце. Добре, вече са... Виж! Виж, виж, виж! Това тука. Това не е случайно. Чувам звуци. Намерихме нещо. Това е находка. Браво, вихаре. Откръв, ама не. То пък... Чакай. Так и няма да те бият, защото се скелет. Е, то е зомби, бе. Е, го бе, чочко, бе. Okay. Не го мъчи, във водата ти го бутни и не го убия. Сега ще го убия. Добре, убих го. И само това ли беше? Аз си мислих, че има нещо. Не си. Колко? 55. Да. С тридата. Ай, моля те умри. Чай това, чай, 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 Пате, какви са тия тъпи гнусни създания? Ще ям прасета. До сега бях прасе, са отивам да убивам прасета. И така, хора, надявам се този клип да ви е харесал. И ако искате още Майнкрафт с тази простотия, може да сте абонирате, да харесате, да споделите, да се абонирате за Баймонстър. Ами хора, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен, защото на мен лично ми беше адски напрегнато. И малко съм ядосан сега накрая, но няма значение. Другият път ще се надявам да постигна повече. Защото този път определено не успяхме да вземем диамантите. Ако епизодът ви е харесал и искате още, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар. Ще се добавя лайк в сумката си. И линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.